влог. И мина е тук, и сте са някъде тук. Хайде, бъде! Ехо! Изпрете с това стелс. Не знам кой го подхвана, но ще ви замоля да спрете. Викаме така, защото се прави на големия мъж. Това не прозвуча добре. Според стелс, мъжете са плотни вътре. И това не помогна. Абе, хора, аз харесвам мъжете. Вие какво ме изкарахте? Да, тя обича да ги мачка и да ги тормози. Даже пише манифест на феминиста. Да, тя е нашето гуру. Нещо като Go Girls! Май търпете се колкото искате, но аз нямам проблем с мъжете. Аз просто мога и с мъж, мога и без мъж. Знам какво харесвам и как да го постигна. Това към мен ли беше? Това е страхотен преход към днешната среща на Тея. Тези двечките ме предизвикаха да изляза на 10 различни срещи с 10 мъже. Бог да видим дали ще си харесам някой накрая. Аз обаче се съмнявам, че ще си хареса когото и да било, защото е адската претенция. Аз пък вярвам, че ще дойда към главата и ще си хване на инцецо. Нека се концентрираме. Днешната ми среща ще е с Васил. Така. Тук обаче съм малко пристрастна, защото Васил е мой приятел. Аз не съм ли ти приятелка? Да, затова ти казвам, че трябва да внимаваш. Трябва да имаш предвид, че Васил си пада по естет. В смисъл? Така, записвай. Записвам. Казвай. Не ходи с кецове. Мрази кецовете. Любо е токчета. Така, мрази високите жени. И това ще го правим. Друго? Така, мрази вързана коса. От кокчета се изприщва, мрази и правите коси. Чак пък толкова. Ужас. Така, мрази синия цвят. Особено тюркуазеното. Мрази розовото и ярко-зеленото. Вау, какъв е този? Някакво фешенче ли е? Какво? Може да се каже. Модел е. На дрехи. Така че тея трябва много да внимаваш какво ще облечеш. Ти ме засипа още преди срещата. Спокойно. Просто е по-взискателен. Иначе е супер свестен. Промис. Как е Стела някога да те е подвела? Абе, такива изобщо не ми хвали нежни типове. Аз харесвам по-груби мъже. Нали знаят като кой? Ах, не може всички да са като Цецо. Ох, айде, айде. Остави я ти, Мина. Трябва да решим как ще те направим за Васил. Айде. О, хора, честно ви кажа, изглеждам мега нелепо. Не, че не съм хубава, но вижте. Като за сватба съм се направила. Как няма ме гледат хората. Само да е посмяло това момче да ми дойде по пуловери дънки. Не знам, дали пък да не се върна. Ама пък 2 часа оправяне, не. Тея, отиваш и ще те хареса. Нали така? Леле Ангел, ще ме съсипе от базици. Ама нищо. Напред. Извинайте, аз малко се... Какво си се опулил такъв? Знам, че изглеждам тъпо. Да, то... Да, много тъпо изглеждаш, ама защо си се... Омазала така? Заради стелсе. Издам с един нейн познат. Васил се бил казал. И бил голяма претенция. И мина веднага да кажа, че и аз съм била голяма претенция. Според те голяма претенция ли съм? Защото с предните момчета май се държах малко по нерв. Успокой се. Той ще хареса, сигурен съм. Всичко ще бъде наред. Този пък Ангел, какво му става днес? Очаквах коментар или тъпа шега. Май се не спал днес. Да бе, ще те хареса. Въпросът е ти дали ще го хареса, защото това си претенция. Ето го добрият стар Ангел. Аз съм Тея, приятно ми е. Ужас! Този всеки момент ще стича навън с писъци. Шегувам се. Много си яка, просто иска да те пранкна, защото Стелс ми каза колко си притеснител.
казваш Стелс. Беби, всички казват Стелс. Хайде, не се притеснявай. Какво сме с ти после? Гайде да пием кафе. Тя е страшна симпатяга. Ако е такава, каквато Стелс ми е разказала, страшно ще си допадне. Много си хубава. Не трябваше да си издокараш така за мен, но просто си разкош. Благодаря. Каза го вече. Не е нужда да продължавам с комплиментите. Е, стига де. Той е Соуля. На те сигурно е писнал от мазнен. Давай, давай, давай. Искам още. Разбрах, че пишеш за една БГ. Кажи ми сега, ревютата, които пишеш, заради безплатни алкохол ли го правиш? Не, разбира се. Ти още малко ще кажеш, че и ревютата заради безплатни алкохол си пише. Ревютата заради безплатни алкохол ли си пишеш? Да. А, Тия, здрасти. Бях наблизо, понеже си загубих портфела и се сетих, че преди няколко дена бяхме тука. Ужас, Стоян! Ангел, що не му каза нещо? Може да го спре поне? Честно казано, можех да го спре, ама за какво да го правя? Явно тея върти някакви номера, но аз съм окей, обичам интригите, но на тея явно е притеснено, няма да оставя така. Васил знае как да спася положението. Представям ви, Валенсия! А ти какво срещаш, Кале? Миличко, какъв е този красавец? Защо до сега не си ми казвал, че познаваш такива младежи? Ей, на фитнес ли ходиш? Ще взем да е много хубаво ти личи. Хайде де, запознай ни какво чакаш. Да, да, разбира се. Стояне, Стояне, това е... Валенсия. Скъпи, не стой така, седни при нас. Аз тък му тръгвах всъщност. А, така ли? Да. Пазиш ми телефона, нали? Имам нов номер, който мама го няма, така че... Супер. Довиждане. Чао. Гадост. Всякакво трябва му обяснявам на Васил. А, Василе, това беше... Спокойно. Затова извадих Валенсия. Отдавна ми се беше налагало да излизам от такава ситуация. Беше забавно. Доста добре ти се получава актьорството. Да, доста естествено. Да, твърде естествено. Хайде, разказвай сега. Добре, какво пък толкова? Имам две съквартирантки, които в крайна сметка не мога да не кажа на Васил за експеримент. Все пак той беше толкова мил да ме спаси. Какво пък ще му кажа и каквото стане? Тя верно му разказа всичко. Аз ако бях на негово място, щях да се тръгна. Това е мега яко. Честно? Да, даже малко ме яд, че не съм сетил аз пръв за това. И нямаш нищо против, че трябва да изляза още с 7 мъже след теб? Да, имам нещо против. Какво ме засяга? Нали всички се забавляваме. Даже ако имаш нужда от помощ, искам да участвам. И не се обиждаш? За какво се обиждам? Нали се забавляваме всички заедно? Все пак, никой не търси любов тук, нали? Абе... Да. В смисъл, трябва да си наистина много нещастен, дълбоко затворен човек, който да търси любов по този начин. Спри бе, човек! Ето, например, аз съм излизал много пъти на сляпо. Не съм ги наименовал така като тебе 10 първи срещи, но твоето явно е с цел. А ти за какво си го правил тогава? За секс? Ехо! Опа! Е, какво? Да не сме на 12. Секс с непознат е супер. Ти не си ли опитвала? Ама, не. Не, не ти вярвам. По това, което ти чета в статиите, ти си градско момиче, не си някоя свита. Ама чакай. Той да не биде очаква да правим секс днес. Е, не че съм задръстена, просто не мога и така да си легна с някой. Ето не е задължително до нас. У вас свободно ли? Точно на време. Може да не ми звъниш повече. Пак ли техните? Те е скарана с баща си, той иска да я види. Тя не иска. От нея съм чул, че е голям глупак и... Честно казано, не я виня.
Възможно ли е? 20 години го няма в живота ми, когато имам нужда от него и той просто ми звъни и минава с едно извинявай. Оф, това момиче сериозно ли сега ще говори? Разваля тотално играта. Искаш ли се позабавлявам? Просто няма как да стане. Майка ми и тя. Падаш ли си по тройките? Само ме тормози, постоянно. Звъни му ти, звъни му ти. Какъв ли е той час да му звъни? Колата отзад, може да се понатискаме там. Да се какво? Казвам, че съм паркирал отзад, искаш да ходим вкъщи. Абе на той, какво му става? Аз изливам душата тук, а той само секс ми говори. А, аз нещо не съм на кеф. Не си ти виновен. Трябва да си тръгвам. А мене питаш ли ме? За какво си изгубих времето, като днес няма да правим нищо? Те е всичко наред ли? Не ми се говори. Извинявай, просто не стана тъпо. Не си ти виновен. Няма проблем. Ще ти пиша по-късно. Окей. Поздравя, Стелса. Хай. Мина влог, те се прибира всеки момент. Като няма да снима тя, ще снимам аз. Дано само да не е объркала срещата отново. Абе, не знам, не ми звучеше много окуражаващо, но да видим. Окуражаващо? Мил, това е много сложна дума за теб. Айде да не сме грубички, ако обичаш. Сори, нервно ми е. Тихо, чува се нещо. Оф, какво правите изключете? Какво снимаме за влогчето ти, бе тече? Хайде, защо се криеш? Мари ми разкажи за срещата. Мина. Кой развали този път нещата? Той или ти? Мина! Оф, добре, спирам от това. Извинявай, Стелс. Но си беше много готина, ама... Нищо, няма нищо. Сигурно съм го обидила. Майка ми ми звън. Оф. Утре ще му се обадя да му кажа, че не си ти виновна. Виж какво. Няма никакво значение как се чувства той. Важна си ти. Ами да, но той беше много готин. Значи точно в този момент забравяме за Васил, забравяме за Валенсия, забравяме за абсолютно всичко. Чакай малко, ти знаеш за Валенсия? Момиче, всички знаят за Валенсия. Ох, поне срещата ни беше забавна. Вашата е фан гърл. Добре, това беше тъпло. О, момичета, ви сте най-готините наистина. Не искам никога да се караме. Мина, не си спряла камерата. Стела, Мина, Теа, аут.